ясни цели и политики. Това според Румен Радев ще убеди партиите да подкрепят кабинет на ГЕРБ СДС. В понеделник очаквам ГЕРБ СДС да дойдат в 15 часа с изпълнен мандат, с структура и състав на Министерски съвет. След което ще издам съответно указ за министър-председателя да бъде гласуван в парламент. Съпредседателят на Продължаваме промяната Асен Василев потвърди позицията, че няма да подкрепят правителството на Мария Габриел. Той заяви, че всички депутати ще бъдат в залата при гласуването на кабинета, за да цитирам, не изберем правителство на България през задния вход. Според Василев, нови парламентарни избори са малко вероятни, защото разумът ще надделее и тяхното предложение за правителство ще получи подкрепа. Позицията на Продължаваме промяната Демократична България е ясна, заявена е още първата седмица след изборите. Ние няма да подкрепим правителство с първия мандат. Аз силно вярвам, че разумът ще надделее и ще имаме правителство с втория мандат. Ние имаме ясно решение да предложим правителство на малцинството. Разговори за втория мандат е нормално да започнат след като се изчерпа първия. Всички командировки са отменени и всички депутати са помолени да бъдат за. След пленум в централата на партията, БСП потвърдиха решението си да не подкрепят първия мандат. Корнелия Нинова обяви още, че членове на партията няма да участват в ново служебно правителство, ако такова бъде сформирано това лято, заради разминавания в политиките на БСП и действащия служебен кабинет. Първо Националният съвет препотвърди решението на изпълнителното бюро и парламентарната група да прекрати преговорите с ГЕРБ СДС за първия мандат. Второ, възлага на парламентарната група да гласува против правителство, предложено от госпожа Габриел. Трето, когато бъдем поканени за втори или трети мандат да участваме в разговорите. И четвърто, при невъзможност да се формира редовно правителство и се наложи ново служебно на президента Радев, членове на БСП да не участват в него. Има такъв народ и ДПС са единствените партии, които са заявили подкрепа за предложението на ГЕРБ СДС. Така общият брой гласове става 116, а за сформирането на кабинет са нужни 121 гласа, ако всички депутати са в залата.